Една по-добра новина на фона на намаляващата раждаемост през 2017-та. Болницата Света Анна в София се раждат повече бебета. Днес беше открито и осветено напълно обновеното родилно отделение. Поводът е Бабин ден, когато поздравяваме, когато благодарим на всички лекари и акушерки, помогнали да се роди дете. С още информация сега, Деница Суроджийска. 856 бебета са проплакали тук в родилното отделение на болница Света Анна през 2017 година. Те са 16 повече от предходната година. Оказва се, че тук в това отделение идват едни от тежките случаи на родилки с съпътстващи заболявания. Ето я и равносметката на медиците за Бабин ден. Елеонора, така се казва едно от първите бебета за тази година в болница Света Анна. То се ражда буквално пред камерата ни. Живо здраво бебе, 3 кг, без никакъв проблем. Искам да им пожелая много здраве и да им благодаря за всичко, което направиха. Сълзите на радост винаги са били тези, които са генерирали у мен онази енергия, която е карала да продължа да работя. Милка Донкова е акушерка от 43 години. Вече е израждала внуци на първите бебета, проплакали в ръцете й. Случвало се бебетата, родени в цели фамилии, да са минали през моите ръце. Много важно условие е акушерката да излъчва сигурност и спокойствие. Това е най-щастливата област на медицината. Това е едновременно и една от най-трудните, тъй като ние отговаряме едновременно за два живота и младите лекари предпочитат по-бърза и по-добра финансова реализация в чужбина. Доктор Жекова е началник на отделението, което често приема родилки с тежки придружаващи заболявания. Дори утре ни предстои раждане на родилка с мозъчна тромбоза по време на бременността. Тя е при нас стабилизирано състояние от неврологичните, реанимационните и екипите на инвазивната кардиология. И утре предстои нейното родоразрешение. Да си пожелаем късмет и успех. А през последната година успехът е на тяхна страна. На фона на тази сриваща се раждаемост при нас има 5% ръст на новородените, като с гордост мога да кажа, че майчината смъртност за поредна година, може би вече 17-та, е нула. Заради липсата на млади специалисти обаче, сега в отделението се надяват, че поне един от тримата им специализанти ще избере да остане да работи в България. За новините на Нова, Деница Суроджийска.